България на живо започва. Днес предаването, първата ни тема е посветена на възходът на Зелено движение. Мой гост по темата е Борислав Сандов, съпредседател на Зелено движение. Втората част на предаването е коментарната рубрика, в която ще видим някои от важните теми на изминалата седмица. Лъжите преди и след изборите, коментарите защо ромските махали вече не обичат ГЕРБ, в кои партии имаше мажоритарност в избора, реакциите след предложенията на Слави, както и за куража да се стръгне срещу Гешев и няколко думи за медицинските тематики и спора, който е в момента с Пирогов. Започваме веднага с първата ни част. Казвам здравей на Борислав Сандов. Здравей. Така, първо да започнем от там, че в следващия парламент Зелено движение ще има 4 народни представители, които са, съответно, нека ги покажем сега на екрана. Това са Албена Симеонова от Добрич, избрана, Зорница Стратиева, която е избрана от Перник, Борислав Сандов в София, 25-ти МИР, и Владислав Панев, 24-ти МИР. Така че поздравление първо за резултата и за така представителството, което се задържа в Народното събрание. Как го оценявате това? Като добро представяне или като тенденция на възход или по-скоро стагнация? Мога да го нарека като една последователност. Ние очаквахме да имаме още един поне. Но така или иначе, важно е, че в Народното събрание влизат все повече хора с наше, така да кажа, сходно мислене и еднакво мислене по важните въпроси. Така че дали ще ги етикетираме като хора Зелено движение или граждански представители, които са по-близо до Зелено движение, това няма голямо значение. Но определено това е една тенденция, която не е за България само. Тя е тенденция за цяла Европа. Ние на европейско ниво я наричаме Зелена вълна. Тази тенденция разраства влиянието на зелените политики, на представителство на зелени политици в цяла Европа и вече стигна и до най-източните части, югоизточните части, именно България. В Европейският съюз има 6 държави, които са с правителства, с участието на зелените, и това са така сериозни държави, именно Австрия, Швеция, Финландия, Ирландия, Люксембург и Белгия. Богати държави, държави с развито гражданско общество. А вече в много държави, в може би почти всички, има представителство в парламента на зелени политици. И това ще се случи в България. На много места в кметските, на локално ниво, общински съвети, кметски избори, зелените ще се представят много добре. Последното сериозно попадение е кмета на Загреб, който е от една такава смесена коалиция от зелени и граждански сдружения. Така че този процес става все по-ярък и той в голяма степен е като реакция на случващото се в света, защото само зелените сме тези, които от години говорим за климатичните промени, говорим за човешките права, за така разбиване на модела, двуполюсния модел и влизане на повече плурализъм в политиката. Така че това е един естествен преход. Много дълго време казваме, че ако зелените политики не са бъдещето, то няма да има бъдеще. Защото наистина предизвикателствата са изключително сериозни. Добре, действително казахте нещо много важно за причините за този възход. И всъщност една от причините са всъщност тези граждански кандидати, за които вие говорихте. Много интересно, защото втората част на предаването ще говорим и за мажоритарността в избора, който беше на 11 юли. Друга така интересно е, че в листите на Демократична България всъщност най-силните кандидати преференциално се оказаха гражданските кандидати. Било то в 23-ти и в 24-ти МИР. Там действително страшно много преференции отидаха в кандидати, които са всъщност излизащи от гражданската, не от политическата структура на партията от Обединението. Това е интересен като феномен. Вие предвиждате ли, че това ще продължава в тази посока? Да. И всъщност гражданите, които се въвличат в политиката, това е добре, но къде са опасностите? Аз мисля, че това е добре. Аз намирам тази тенденция за добра.
Когато имаме повече възможност да гласуваме мажоритарно в смесена система обаче, защото все пак тези граждани сами по себе си застават зад една обща платформа, която е политическа, която е платформата на Обединението. И там идеологически, политически нещата са много ясни. Те застават зад това, а не само по себе си като отделни граждански номинации. Така че това е една добра смесена форма. А мисля, че Демократична България е най-отворена за включването на такива граждански представители. И от друга страна, избирателите на Демократична България са също с най-добро, как да кажа, те търсят за кого да гласуват. Те не просто отиват да гласуват за някаква формация, те търсят за кого в тази формация да дадат гласа си. И наистина, не само в София, и в Варна, и на други места се вижда, се откроява, че онези хора, които не са строго партийни кандидати, а са по-скоро граждански кандидати в наша обща листа, получават най-сериозно доверие. Според мен това е добре. Това е за добре. Разбира се, крие някои рискове, но пак казвам, до момента, до който тези хора все пак разпознават политиките на и застават зад програмата на нашето обединение, те по-скоро така очаквам да не отиват в своя някаква собствена роля. И собствен ден, защото свободните електрони силни, са силни, но все пак, за да има някакъв общ подем, трябва да има и промяна на политики, трябва да има единно действие на много хора. Критичната маса, която липсва в България. Между другото, във втората част на предаване ще го покажем. 48% от избирателите, които са гласували за листите на Демократична България, са гласували с преференция. Половината практически. Да. Следвани от ГЕРБ 43%, Мутри вън 40% и така нататък, БСП 40%. Тези интересни резултати във втората част на преданието. И да продължим с това, всъщност, политиките. Защото в крайна сметка хората отиват и са изпратени в Народното събрание, за да реализират конкретни политики, за да вършат конкретни дейности. Дела, нали, а не думи, както беше мотото на вчерашния ден. Какво предстои всъщност, кои са политиките, които предстоят да бъдат защитавани? Защото видяхме, че в първия проектокабинет на Слави Трифонов, който ще е първият мандатоносител, нямаше споменати Министерство на екологията. Дали случайно или не, е интересно. Нямаше споменати и теми като енергетика, земеделие, кръгова икономика. Всичките тези теми, които асоциираме с зелено движение в България и които са с климата свързани. Как предстои, кои са темите от всичките тези многобройни важни, които ще се борите вие да бъдат приоритети на бъдещото управление? Било то не е как да не е коалиционно подкрепено. Да, трябва да има мнозинство, което да е от повече от една партия, защото такъв е състава на парламента ни. Такова е разпределението на мандатите. Въпреки че някой казва, че ако 120 се регистрират само, да, тогава и 65 могат да го изберат. И това е вярно, и това е вярно. Но не мисля, че ще се стигне чак до такава игра с кворума, макар че аз очаквам да има определена игра с кворума. Сега мога директно да ви кажа, че липсата на Министерство на околната среда и водите в проекто кабинета на Има такъв народ с министър-председател Николай Василев е поради факта, че те са предложили на Асен Василев от сегашното служебно правителство да поеме този ресор. Той, разбира се, отказал и с основание, защото това не е неговата сфера. И следователно, те не са имали възможност да предложат човек там в последния момент. Явно са чакали до последния момент. И затова не са го предложили. Но иначе не вярвам те да си позволят да няма такова министерство. Още повече, когато в Европа вече тази сфера, дори има две министерства за тази сфера. Едната е за климат и енергия, другата е за биоразнообразие и околна среда. На някои места горите са вътре включени в това министерство. Знаете, в България те са в Министерството на земеделието, храните и горите. Но надявам се, че това е грешка. Колкото до програмата и липсата на тези думи, това е основно, защото тази програма идваше с Николай Василев като кандидат за премиер. Този човек за мен е застинал в миналото десетилетие и тези неща просто той не ги разбира, според мен. И заради това и липсваха в програмата.
имаше критики. Но заменките на плажове с гори по времето на управлението на тройната коалиция се разбираха тези тематики. Разбираха се много добре даже. Добре, че секнаха. Това беше една от причините НДСВ да си така да загасне бързо, след като светеше през миналото десетилетие, по-миналото всъщност. Но вярвам, че следващият проекто кабинет ще дойде с програма, която е по-адекватна, по-модерна. Такава, която да срещне и нашата подкрепа, защото ние сме го заявили много ясно, че Демократична България ще отстоява интересите на България през програмата, която е заложила и през очакванията на своите избиратели. За нас приоритет номер едно не е просто да сменим един с друг, ако този друг е същия като предишния, само че с нови дрехи и ново име. Така че вярвам, че в това отношение ще се проведат и разговори с нас преди да бъде подложено за гласуване. Като разговори с нас имам предвид просто синхронизация, дали няма нещо, което силно да ни вади очи. А не предложение за кандидат за министър на екологията или нещо подобно? Не, ние много ясно го заявихме още от самото начало, че това или е коалиционно грешат и това не е вярно. Никога не сме искали подобно нещо, никога не сме предлагали свой човек, за какъвто и да е пост в кабинет на Има такъв народ. Ако те не желаят да се води разговор за коалиционно правителство, то тогава е нормално те да предложат свое правителство и да очакват от нас единствено подкрепа. Но нашата подкрепа не е безусловна. Тя е свързана с политиките и все пак състава на това правителство, както и структурата му, да съответстват на очакванията на българските граждани като цяло и на пътя, който България е поела към европейските политики, към приближаване към европейските народи по благосостояние, по стандартизация и така нататък. В това отношение мисля, че е много ясно и ние няма как да бъдем безкритични и просто така да вдигнем ръце. Никога не го очакват от нашите избиратели да бъдем безкритични. И много ясно се видя, че всъщност лицето, което е носител на правителството плюс министерството, е важно също така. Нали, не може да очакваме, примерно, Делян Певски да оглави Министерство на финансите с ангажиментите да се случат всичките политики на Демократична България. Нали, за да го оприличим с някаква така бутафория, разбира се. Важно е лицето. Ще видим кое е предложението. Има ли черен списък или всъщност... Защото видяхме интернет реакциите произведаха отказът от първото номинация за правителство. Толкова важно ли е всъщност къде трябва да се води дебата, защото той вече се води в интернет, а би трябвало да се води в Народното събрание, където е мястото, където хората са пратили народните си представители, за да могат да работят, да се занимават с живота си, а не да гледат през ден, да внимават какво се случи, за да реагират онлайн, дали да се случи нещо по-лошо, от което е било преди. Не, те няма лошо хората да реагират и онлайн, стига това да са истински хора, да не са тролски атаки. Това е добра, така да се каже, добра платформа за израз на реакция. И то тук не ставаше въпрос само за нашите господаватели, тук ставаше въпрос за господавателите. Има такъв народ, които също реагираха доста остро, голяма част от тях. И това предизвика обратното действие. Но се надявам, че няма да се върнем в стила на Борисов, който сутринта казва едно, преглежда какви са реакциите в Фейсбук и след обед да вече си променя позицията. Нали, такива проба, грешка. Хубаво е нещата предварително да има едно предварително допитване, да има един дебат, да има една дискусия. И да, в Народното събрание е важната дискусия между политическите сили, които са представители за българските граждани, отишли до урните на 11 април. И този дебат се надявам, че ще се провежда малко по-добре, по-културно, нали? И по-открито. Аз вярвам, че това, че дебатът е в Народното събрание, означава, че той трябва да е закрит за гражданите извън Народното събрание. Много от нещата трябва да бъдат прозрачни. Мисля, че от това ще спечели демокрацията като цяло. И ще излезем от онзи наратив, че политиката е зад кулисия. На практика, с действието си, независимо дали има някаква почва за такова твърдение, то изглеждаше като задкулисно направено това правителство, което Има такъв народ предложи. И това предизвика и част от реакциите. Именно. Неочекваността и така изненадата. И за да се върнем към политиките, хората от Зелено движение са единствените, които имат отношение към климата, казахме го. Дали има пряка връзка или не с случващото се в Германия и Белгия, което видяхме, катаклизмите, които се случват,
е относително да може да се направи директна връзка. Може би, не знам, вие ще кажете. Все пак, Европа осъзнава нуждата от политики, насочени към климата и към, дори ако не предотвратяване на такива катаклизми, то адаптация на живущите, на хората, на вас, на мен и на теб, на териториите на нашите страни в Европа, които все по-често, видимо, са обект на такива катаклизми. Вече, в смисъл, забавени ли сме в този дебат или има още време да се говори, да се впишеме в съвместните усилия да сме на едно по-сигурно място за живеене? България върви доста назад, как да кажа, след събитията, често пъти. Този дебат приключи отдавна. Сега единствено се уточняват начина, по който да се прилагат действията. Има решения, които са на Европейската комисия с новия пакет законодателни действия, сега представени преди няколко дни от Европейската комисия с зелената сделка, която е приет пакет от законодателни действия и финансови инструменти. Парижкото споразумение, което е на ниво ООН. Въпросът е, че правителствата се забавят в своите действия. Има и яснота, отдавна. Коя е причината на това забавяне? Липса на познание на тематиката, незаинтересованост, липса на възможност за отклоняване на паричните потоци или борба за тези парични потоци? Ами, то е смесено. То е смесено. От една страна има големи, тежки бизнес лобита, които предпочитат ситуацията такава, каквато е в момента, защото те биха загубили от определени действия, свързани с промяна. Говоря за бизнеси с петрол, бизнеси с газ, други енергийни въглища. Суровини, въглища и така нататък. В енергийния сектор, но и на други места. Автомобилостроени и така нататък. От друга страна има онова лежерно, по-бавно действие, когато става въпрос за хора, които са по места от дълги години. Те трудно могат да се приспособят към нови политики, трудно могат да осъзнаят това нещо. От трета страна става въпрос и за пари. Въпреки, че има достатъчно много финансови инструменти, все още парите продължават да отиват основно към сектори, които са причинители на проблема, вместо тези, които биха разрешили този проблем. И на трето и на четвърто място самите партии, които продължават да управляват, те всичките позеленяват, дори в България можем да го видим това, на думи, но на действия нещата се случват много бавно. Там и ние трудно можем да очакваме от партии, които са дълги години с една идеология, сега изведнъж бързо да се напаснат към новите реалности. А иначе има много политики, които са свързани с адаптацията и превенцията едновременно. И това, например, е енергийната независимост на локално ниво ще създаде възможност както да не се произвежда на централно ниво от въглища, например, или от газ енергията, на децентрализирано на локално ниво основно се произвежда от възобновяеми енергийни източници. И в същият момент ще създаде възможност при такива бедствия да не остават цели населени места или цели региони без ток, защото те, когато децентрализирано организират и произвеждат тази енергия, на практика те ще си имат ток. По същия начин е свързано с горите, залесяването или спиране на обезлесяването в горните, там където се формират валежните маси, където е водосбора на реките. Освен, че ще задържа повече вода да има за населените места и да няма тези наводнения. От друга страна ще създава възможността повече от въглеродните газове, повече от парниковите газове да се абсорбират от горите, защото те са онези бели дробове на планетата, които елиминират. Които на практика създават този кръговрат и освояват въглеродния диоксид и други парникови газове, които иначе създават климатичните проблеми. Има редица други въпроси, които трябва да бъдат решени. Политиките вървят в тази посока, финансовите инструменти на Европейския съюз вървят в тази посока. Просто България изпуснахме един период, в който да дебатираме за тези неща и сега се приема това като нещо спуснато от Брюксел, нещо спуснато от Европа, а всъщност то е за добро. То няма да ни направи по-бедни, ще ни направи по-здрави и по-богати и по-щастливи. Това, към което всъщност политиката трябва да се стреми да създава за своите граждани. И то няма да удържавява нещо или, нали, няма да вкарва идеология вътре в тези неща, а ще създава даже повече възможности за бизнеса, нали, в същия момент защитавайки и гражданите. Така че не е обременена идеологически, по-скоро е въпрос на прагматични действия,
които са, трябва да си отворим очите, да си отворим съзнанието и да видим, че живеем в век, в който ние трябва да променим начина си на живот, без това да ощетява нас като хора, като домакинства, като държави, като икономика. Всъщност има много повече възможности, ако го погледнем от тази гледна точка, и България може да навакса своето изоставане много по-бързо, ако направи този завой малко по-бързичко. И то завой не наляво или надясно, завоя нагоре. Да, това е между другото интересен штрих, който казахте, защото нали, винаги се вкарва тази идеология, която в случая обаче аз съм съгласен, че по-скоро отсъства в случая, защото в крайна сметка, точно както го казах, захте, въпросът е всички да живеем по-добре. Нали, yeah. Това е целта на публичните институции. Но изпуснали сме възможността за дебат по същество. В момента сме на етап, в който всъщност въвеждането на тези политики в България, дали ще се случат бързо или не, ефективно или не, това имаме възможност още в момента да повлияем върху точно процеса. Така. И то единствено и то зависи... е с приемане. Трябва да спрем да блокираме всички, да казваме не, това е вредно за България, защото дори президента, отивайки в Брюксел, говорейки по тези теми, казва да, обаче България ще е ощетена, ние тук сега не искаме да идват тези европейски политики. Това е вредно за България. На практика, колкото повече отказваме да влезем в този коловоз, ние това забавене ни струва повече пари, защото ние така или иначе трябва да минем към това нещо, към тази икономика, която е кръгова икономика, която е с по-висока ефективност, ресурсна енергийна ефективност. Това е за добре. Няма нужда да слагаме бариери, да казваме не, ние искаме да си горим нашите въглища, не, ние тук нашата икономика, тя си е по-енергийно интензивна, ама нали, не искаме сега да променяме. Този отказ от бъдеще и това желание да остане в миналото на практика много вреди. И отпушвайки този процес, България може много повече. Да, да видим и колко всъщност политици ще възприемат тези теми като кръгова икономика, защото някои ги повтарят без да разбират съществото. Аз съм специално в Общински съвет съм попадал на такива случаи интересни. Но това е нещо, за което предстои да говорим отново. Благодаря много за това участие. Надявам се, че и нашите зрители им е било интересно, защото това е определена тематика на бъдещето, а пък в случая вие сте едни от малкото, които поставят тези теми на масата, които трябва да се дискутират много повече. Благодаря за това участие. Благодаря за поканата. Продължаваме след рекламите. Не смените канала. Ще говорим за лъжите преди и след изборите, за що ромските махали вече не харесват ГЕРБ, да или не, какви са примерите, кои партии имаха мажоритарно избрани кандидати, както и реакциите след предложенията на Слави. След рекламите продължаваме с коментарната рубрика.